Очевидно, България преминава и се подготвя за нови предсрочни избори. Президента трябва да назначи служебен кабинет. Това стана ясно, защото БСП днес заяви, че утре връща мандата на държавния глава, не е изпълнен. В студиото е политологът доцент Милен Любенов, с който ще анализираме ситуацията и за политическия менталитет на българските политици. Искам да поговорим, но преди това нека да чуем Георги Свиленски. Парламентарните групи на Има такъв народ и на ДПС саботираха и Възраждане, извадиха от програмата на парламента именно законодателната програма, предложена от парламентарната група на БСП. Ясно стана на всички нас, а и на българските граждани, че Възраждане са патерица на ГЕРБ, а Има такъв народ на ДПС. Ясно стана, че от първия ден, в който Има такъв народ, заявиха желание за разговори, всичко е било едно лицемерно поведение и те никога не са имали намерение България да има правителство и работещо мнозинство. В тази ситуация и според решението на нашия национален съвет, ние утре ще върнем мандата на президента Радев, като не е изпълнен. Отговорността за хвърлянето на държавата в безвремие, без председател на КЕВР, без приети цени на топло електроенергия, без лицензиране на операторите и всичко, което ни предупреждават от Комисията за енергийно и водно регулиране, остава в ръцете на тези, които днес саботираха това България да има правителство. ГЕРБ, ДПС, Има такъв народ и Възраждане. Доцент Любенов, така ли е? България се хвърля в безвремие, вината е на ГЕРБ, ДПС, Има такъв народ и Възраждане, казва Георги Свиленски. Това бяха четирите партии, които с вот на недоверие свалиха правителството на Кирил Петков. Те не предложиха някаква друга алтернатива, защото в някои други европейски демокрации тези, които искат вот на недоверие и свалят правителство, са задължени да представят състав на правителство. В случая в България, разбира се, няма такова задължение, но в действителност основната вина, може би, е на Има такъв народ, защото това вече ще бъде третия парламент, който предсрочно ще прекрати своя мандат, именно заради ключовата роля, която изигра Има такъв народ, както в рамките на този парламент, така и миналата година. Защото мнозина колеги и журналисти питате дали навлизаме в спирала от избори. Ние вече сме в спирала от избори, защото за година и половина България ще проведе за четвърти път парламентарни избори. Добре, де, обаче след като един път, втори, трети, това явно четвърти път Има такъв народ, щупи държавата, както казват техните опоненти, не е ли редно още на втория път някак си да се усетиш, че това може би не е точният коалиционен партньор? Да, така е. Аз това, което наблюдавам вече в продължение на месец, е, че тези разговори в крайна сметка, ето сега се вижда, че са били контрапродуктивни и са контрапродуктивни за тези, които държаха мандата. Защото в един момент разговорите наистина се превърнаха по някакъв начин в бутафорни. Не може да се отрече, че наистина БСП проявиха желание, имаха желание да намерят диалог и да се сформира правителство в рамките на този парламент, но това се оказа невъзможно. И задържането на мандата, защото това е тема също от две седмици, колко може да се държи мандата, наистина вече е контрапродуктивно и трябва да има развръзка и час по-скоро да се разпусне парламента, вероятно следващата седмица и да бъдат насрочени парламентарни избори за 2 октомври. Това е важно, защото наистина колкото по-скоро са парламентарните избори, толкова по-скоро ще има и нов парламент, защото наистина пред страната има за решаване важни въпроси за предстоящата зима. Не само бюджета, не само въпроси свързани с икономическата и социална политика, но и ред други теми. Добре, но ако изборите са, решение, те най-вероятно хората ще изпратят горе-долу същия формат в парламента. С плюс-минус още една партия. Дали ще може да има съставен, сериозен, редовен кабинет? Затова всички питаме тази спирал. Служебен кабинет, избори, служебен кабинет, избори. Това е големия въпрос.
резултата от изборите до голяма степен ще предопредели възможните коалиционни формати, защото все още стои като основна разделителна линия антикорупционната политика и от тази разделителна линия едва ли ще отстъпят както Продължаваме промяната, така и Демократична България в рамките на предизборната кампания. Затова тяхната стратегия, вероятно, на тези партии, които управляваха доскоро, е да получат този път мнозинство от 121 депутати. За Има такъв народ е ясно. Те няма да бъдат част от следващия парламент. Тенденцията е надолу. Всички социологически проучвания от последните 2-3 седмици показват, че те остават под чертата. Моята прогноза е, че те ще се сринат много-много сериозно, вероятно в рамките на 40-50 хиляди избиратели. Да разбираме ли тогава, че има резон в идеята на Христо Иванов да предложи на Продължаваме промяната да се явят заедно на избори? Плюс още една идея се роди днес от Ние идваме, да се направи антикорупционна коалиция за изборите. Това вариант ли са, за да се гони това мнозинство от 121 и да има стабилен кабинет? Варианта за коалиция между Продължаваме промяната и Демократична България стоеше и миналата година. Миналата година също имаше такъв въпрос. Беше повдигнат и тогава от Демократична България. Възможно е при едно такова обединение да има кумулативен ефект. Т.е. те да не само да вземат сумарно резултата, който имат сега, но дори и да го надвишат. Но това е въпрос на допълнителни изследвания. Мисъл, до сега аз не знам дали са го правили, но могат да се направят социологически изследвания, да се видят как реагират техните избиратели на тази идея, защото все пак това са избиратели с близък профил. Те едва ли ще имат нещо против тази идея. Но доколкото виждам аз от последната седмица от изказвания на някои представители на Продължаваме промяната, включително на премиера Кирил Петков, му беше зададен преди няколко дни подобен въпрос, той така по-скоро се изказа скептично към тази идея. Така че ако има някакъв проблем, той не е проблема на избирателите, а по-скоро в ръководствата на партиите, които ще следват различни стратегии. Може би Продължаваме промяната, си считат, че ако се явят самостоятелно, това би била по-добра стратегия. Дали е така, не знам, но това може да се тества. Всяка една сериозна политическа партия прави дълбочинни изследвания, социологически изследвания, да тества определени електорални нагласи, хипотези на явяване. Така че това могат да го направят в рамките на две седмици, 2-3 седмици преди старта на предизборната кампания. Въпреки че наистина няма време, ако е 2 октомври, 2 септември е старта на кампания, преди това листи, ако погледнем хронограмата на ЦИК. Така че времето е малко. Времето е малко. И понеже времето е малко, имат ли то не е нагласа? Дали са направили анализ на грешките тези политици, които сега ще се борят да влязат отново в следващия парламент и да управляват комуникационно към избирателите си? Освен, че трябва да се тестват дали трябва да се явят заедно на изборите. Защото очевидно има някакъв проблем в българския политически менталитет. Аз се съмнявам, защото така, българските политици така, бавно осъзнават грешките си. Осъзнават грешките си, когато всичко вече е фатално приключило, както става с Има такъв народ. Но в действителност е важно, за да влезеш в една нова кампания, ти много ясно трябва да направиш анализ на своите собствени дефицити. Именно. Не само по отношение на комуникация, по отношение на послания, защото това, което ще бъде решаващо в тази предизборна кампания, са посланията. Хората не четат програми. Програмите са само в телевизионните студия, когато имат дебати между политиците. Програмите са важни, но хората се интересуват от ясни послания. Така че ако тези партии ще успеят, които наистина работят професионално и направят правилен електорален анализ и не само електорален анализ на своето поведение от последната половин година. Обаче тези партии, които си формулират посланията, понеже те и на предните, и на по-предните избори излязоха с ясни послания, някои от тях, хората им гласуваха доверие, но тези хора сега виждат, че тези партии, освен да създават конфликти помежду си и то като управляваща коалиция, като че ли не можаха да оправдаят надеждите на избирателя. Има ли такава грешка в политическите лидери?
Те подходиха доста амбициозно в началото, очаквайки, че нещата ще се случат много лесно. А действително в България имаме един много генерален проблем, който се нарича завладяна държава. Това означава, че определени неформални структури на взимане на решения влияят върху политиката. Това го виждаме ежедневно. Не само по отношението и днес на темата с протестите, защото и там има проблеми, защото голяма част от тези фирми са и част от обръчите от фирми, свързани с предишното управление. Допускате да не е съвпадение, че се провали мандат и излизат на протест? Всичко е възможно. Не, по-скоро те излизат на протест, защото имат наистина някакви реални проблеми, които трябва да се решат. И сега имат очаквания към служебното правителство, което може да бъде по-благосклонно към техните искания, отколкото настоящото правителство в оставка. Такива са им надеждите, обаче един служебен кабинет, работата му не е ли да изведе страната, да се проведат честни избори, които то да подготви чисто технически. Колко са правомощията на един пореден служебен кабинет? Служебен кабинет има правомощия, каквито има и един редовен кабинет. Изключението това, че няма народно събрание. Тоест, няма законодателна инициатива. Да, те могат да подготвят законопроекти, които да влязат в следващото народно събрание. И от друга страна не подлежат на парламентарен контрол. Щом няма действащ парламент, няма парламентарен контрол на това правителство. Да. Парламентарен контрол ще има тогава, когато се сформира следващия парламент. Но един служебен кабинет има всичките правомощия, каквито има един нормален редовен кабинет. Разбира се, обхвата и срока, който е ограничен, обикновено става дума за период от 2-3 месеца. Кабинета на Янев втория, така, мисля, че постави рекорд като брой дни. Но това е. Ограничен е срок и от гледна точка на този ограничен срок те трябва да се занимават само с текуща политика. С текущи проблеми, които са свързани и трябва да се решават от гледна точка на компетенциите, които има едно правителство като изпълнителна власт. И разбира се, основната тема е свързана с провеждането на парламентарните избори. Добре, но понеже има и много въпроси сериозни за решаване, и войната в Украина, и инфлация, и енергийна криза, какъв би трябвало да е състава на този служебен кабинет, който освен че ще подготви изборите, вие казахте, че ще трябва да действа като изпълнителна власт. И това вече е решение на президента. Той няма много опции. Вече колко? Това е четвъртия служебен кабинет, който ще сформира. Вероятно, хора, които са участвали в предишни служебни кабинети, като министри, замминистри, сигурно ще намерят място и в това правителство. Дали ще се доближава по профил до кабинетите Янев или до първия кабинет на Огнян Герджиков, който Румен Радев назначи, ще видим в следващите дни. Но ако ги така разграничаваме по профили, към кабинета на Огнян Герджиков беше много по-умерен и много по-кооперативен дори по отношение на ГЕРБ и ДПС. Дали сега ще видим подобен кабинет, ще стане ясно, като видим състава на правителството и това, кой ще бъде служебния министър-председател. Тоест ролята на президента отново излиза на преден план. В този ред на мисли можем ли да кажем, че за година и нещо всъщност повече управлява Румен Радев, отколкото редовни правителства у нас? Нереално погледнато, горе-долу, така се получават нещата, което показва един съществен проблем върху българската парламентарна демокрация, защото ние сме парламентарна република. Именно, да. А в една парламентарна демокрация, представителна демокрация, основна роля имат политическите партии. Така че проблема в България е в политическите партии, защото самите политически партии не просто, че не могат да водят диалог помежду си, но те имат и вътрешни проблеми. В самите политически партии не се води диалог. Българските партии, за съжаление, са съставени от конформисти до голяма степен, които мислят преди всичко за своята политическа кариера, да не излязат извън зоната си на комфорт, а да изпълняват директиви, спуснати от партийните ръководства.
Тоест, когато имаме истински вътрешно-партиен живот, защото какво са партиите? И партиите са съставени от граждани. Партиите на първо място са граждански структури, които излъчват свои представители да участват в политиката. Когато се възстанови диалога вътре в рамките на тези партии, които да се отнасят критично към политиката, критично към своите лидери, критични към определен тип поведение, тогава нещата ще се нормализират. За съжаление, в момента две от политическите партии в България, основни мейнстрим партии, като ГЕРБ и ДПС, са именно такива партии, в които липсва вътрешно-партийна демокрация и които защитават по-скоро определени частни интереси или лични интереси, но не и граждански интереси, свързани с широко политическо представителство. Добре, но сега управляваха партии, които са така от ново поколение, направиха коалиция с малко по-различни виждания, с различен модел на поведение. Защо пак не успяха? Две партии има, които вие казвате, че са по стария модел. Проблема, тази коалиция можеше да работи, ако наистина се следваха целите, които те си бяха задали в началото на мандата. Цели свързани с съдебна реформа, с антикорупционна политика, защото видяхме, че тук е проблема. По икономическите въпроси, да, бюджета се оказа проблем, но при една такава коалиция, понеже това беше ясно, че е трудна коалиция, минимално печеливша коалиция, съставена от 4 партии. Какво означава това? Това означава, че всяка една от партиите, ако оттегляше своята подкрепа, дали ще има такъв народ, дали ще е БСП, дали ще е Демократична България, правителството губеше своето мнозинство. Така че за това не успя. Трябва да се търси по-широка... Разбрах ви. По-широка форма. По-широка форма, но наистина да се следват определени цели, които... Много ви благодаря за този разговор. Разговор с продължение. Ще идвате пак очевидно. Политическата ситуация е напрегната и ще има предсрочни избори. Вие останете с новините. Благодаря ви, че избрахте Денят на живо.